Да, чакайте, на туалет иначе. Айде, да, чакай. На туалет тъчи. Абсолютно готов. Не може ли сега? В ръба, да. В момента отваряме вилото. Ние отваряме вилото. Отваряме вилото, добре. Какво направи ти, бе? Какво направи ти? Какво стана тук, бе, поискай? Няма, бе, боже, какво стана, бе, Какво попал назад, по-важно е. бе, направо се изкърти, човек. Заръкъм с капчета. Капчета го зариш. Не му мисли. Как ще го залепим, бе? Капчета, бе. Стани, бе. Ще ми взема капчета, това ще го пазим. Ще ги пазим. Че е много голямо парчение, че майката си е пал, човек. Бе, отгледиш моя къщу. Я, ако си... Не, сега, човек. Няма да оставя. Това е много... Ето го направи. Ето го съм. О, то подава, е. Тук подава. Не, майко. Втора капа. Майко. Щупих ми кинеба, бе, човек.